Имам една много голяма новина за вас. Заедно с моята майка Гергана Йосифова ставаме дистрибутори на марката Alex Avien за град Перник. Днес ще ви вземем заедно с нас в град Пловдив, където ще изберем продуктите и цветовете им и вие ще станете част от всичко това. В видеото ще видите как посетихме магазинът на Alex Avien в град Пловдив, за да изберем на място най-хубавите цветове за нашите клиенти. Ще видите процеса на избиране, как тестваме и пробваме всичко, както и ще научите интересни неща за марката и за продуктите. Кой как се нанася, кои са най-продаваните им цветове и ще видите колко много неща заредихме в студиото специално за вас. Гледайте до края и ако имате някакви въпроси, ми пишете в коментарите. Вече сме в Пловдив, хайде към магазина. Тук нататък са и новите нюанси. Ако искате, може да ги пробваме, да ви ги покажа. Да. Има ли такива цветове, които са най-често използваеми? Да. Има 501, 504, 507 и 10. Добре. Да, това като цвят е хубаво. Това е 7. Ето тези нюанси са най-продаваните. Нали, този е с розов подтон, те са по-топли, има и неутрално, това е по-неутрално, а другите са с жълт подтон. 502 мога да ви покажа с жълт подтон да видите. Ама ето този ви показвам, примерно това най-малко се продава, защото повечето клиентки са с... Да, доста е жълто. Да. По-неутрално, по-скоро. По-неутрално и даже новите цветове почти всички са неутрални и мен това много ми хареса. И при матовите, и при анти-ейджинг фондотените ми се окисляват. Това ще ви че малко като сложа, след това малко се променя цвета. С това искам да видите малко като засъхнат как ще станат като нюанс. Добре. Това ви говоря лично само за антиейджинг и за матовете. Ето виждате ли как почват да се сменят цвета? Ето и това е най-тъмният нюанс. Аз мисля 5 или 6 цвята да се изберем от тези. Това е неутрално. Според мен трябва да имате, ако питате мен, с розов подтон, с жълт подтон и неутрален цвят. Но тези са наистина много хубави и тези също така. Значи това много ми хареса. Значи от новите нюанси искате четирите, така ли? Тези. Това 51, 52, 53, 54. Това са новите. Мисля, че да. Добре. Да. Те са много лекички между другото. И биби крема и сиси крема най-вече с анти-ейджинг, като се смесят, стават много хубави. И ултрапокривния, като се смеси с сиси и биби, и то става много добре. Ултрапокривния имате ли го пробвали ли сте? Не. То е много хубаво. Фондотените не сме ги пробвали все още. Аз за абитуриентките съм направила само с тях. С ултрапокривните? Да. Това са нюансите на биби. Да. Ето тези. Трите. 10, 20 и 40. Да. Добре. Те са вече доста по-плътни. Обаче, пак, нали ви казвам, окисляват се, затова нека да изчакате. С жълт подтон пак. Аз това много го използвах. Да. Аз повечето... Как розово? Това е лео. Ние се разграничаваме. Това са най-продаваните цветове. Вайрал цветовете, да ви кажа.
Това са ни коректорите, те са с кремообразна формула и това са и новите цветове, които са малко по-плътни и могат да се използват и като контуриране на лицето. Ако искате да ви ги покажа от най-светлите цветове, Да. неутрално, жълт подтон и с розов подтон. Тези най-използваните. Добре, да. 13 часа издържливи. Искам и да ви обясня за тези коректори. Лично на нашата марка, един път като сложите, трябва да изчакате малко и след това да почвате да наслоявате с четката. Добре. Защото като почне веднага, заради етеричното масло, не се разнася както трябва. Ето това е най-продаваното. Това са нашите нюанси. И новите са тези. Да ги покажа ли и тях? Наистина за контуриране, между другото аз пробвах. Много е добре. За контуриране аз използвам този 167 и 170. Е много хубаво. И това го използвам аз лично и много ми харесва. Тези и двата са хубави. Най-използваните нюанси са 302 и 509. 302 е топъл нюанс, а 509 е по-студен нюанс. Мога да ви покажа и тези, обаче за бронзиращо подвето. Студения подтон. Ама по-добре е да го видите на лицето. 1, 3 и 4. Може и 2, обаче 2 са доста по-жълто. А може да ви ги отворя да ги покажа, искате ли? Да. Тази е двойката ли? Да, където ви казах, че е по-жълта. Да, жълта е. Според мен 3 и 4 е розов подтон. Това е 3. И това е неутрално, четвърката. И най-тъмното се води. Да. Ти моля ви за устни, това са дълготрайни тип червило. Издържат 13 часа. Тези. И само това са нюансите, обаче в момента 52 го нямаме налично. Защото то в принцип е най-използваното карамел нюд. Обикновените също така са много хубави, обаче ако искате да са дълготрайни и 13 часа, наистина няма иззане тези. Те се водят и тип червило и като червило може да си ги разнесете. Защото формулата е така кремообразна. И това също е много хубаво. Да. Peach Nude се води това и 51 също, което ви показах. А от тъмните вече и 51. 2, 3, 4, 5. 4 и 5 ли? Не. 1. 4, 5, значи ето тези два. Добре, да ги запиша. Въпреки че и този светли е хубав. Хубав е, добре. Айде и на него. За първи път те са го измислили и са го пуснали на пазара. И това е лимитирано. Най-вероятно до следващия месец няма да го имаме, но цената им е доста хубава и е компактна за носене. Това е първото червило на Аликса Виен. То е създадено за жена на име Аликса Виен. Историята започва с една платоническа любов, която не свършва добре, защото жената Аликса Виен напуска Париж, а човек, който е влюбен в нея, остава огорчен и за да преживее любовта си, да открие любовта във всяка една жена, да открие Аликса Виен, той създава нещо уникално, създава червеното червило, което Аликса Виен си слага всеки ден. И така започва историята на марката. Това е една такава реална история, между другото. Един мъж среща една жена, която е много такава чаровна. Нали има такива жени, където впленяват с аурата си и той се влюбва в нея, обаче не може да се обяснява в любов. И постоянно гледа, следи я, как прави, какво прави. И тя се гримира и постоянно се слага едно червено червило, което него така много го впечатлява. И тъкмо той решава да й се обяснява в любов, отива да я търси. И се оказва, че тя е напуснала просто квартирата. Казвате, че някъде из Парижа. Там малко излъгах, че е напуснала Париж. Казват, че е някъде из Париж. И той започва да я търси и не може да я открива. И един ден среща една друга жена, която много прилича на нея. И се развълнува и вика, открих я, сега ще се обяснява в любов. Но се оказва, че това е някаква друга жена и той е много разочарован и
И се чуди, нали, какво да прави и се сеща в този момент да създаде нещо, което да преоткрива във всяка една жена. И решава да направи едно червило, което, нали, като всяка жена, като се сложи това нещо, и той ще се сеща естествено за нея. И продължава да я търси, обаче не може да я открие. И така просто приключва историята. И оттам започва, нали, червило, след това спирали, сенки. Това са и новите нюанси от дълготрайните червила. Те са с кадифен завършек, не присъхва, така че може да ги пробвате, ако искате. Добре. 8 часа издържливост имат. Ето този за омбре ме питахте. Много хубав цвят. Този цвят го правя, нали, омбре, приливки, такива, защото наистина става много хубаво. Да. Много хубави цветове. Най-продаваните са 24, 62 и това мисля, че беше 07. Да. Въпреки, че и тези имаме много... Да видим и другите. Казвам пак тези Nude Pink. Това наистина всички ветренки почти използвах. Много е хубаво. С 60 номер дълготрайния молив става много хубава комбинация. Може да пробвате. 506 също е много харесва. И от червеното 521. То също. Ето това 520 е по-светото. Той е малко по-доматен, да. И това е доста по-тъмничко. Ама новите са уникални. Са много красиви. Няма триене, още не са изсъхнали. Това е вече 5 или 6 тампонче. Чай направо ще сложа няколко крем, защото да не те... Дълготрайни матови червила. Това е безцветно, но все пак да видите. И безцветно. Ето това е вече с бляскави частици, 08. И този е с бляскави частици. И това е новото. На мен това много ми харесва. Това също е хубаво. Това. От две също е много добре. Теракот се води. На фиксиращите спрейове на този и този каква има разликата? Този фиксиращ спрей от новите продукти, той е преди и след грим се използва, а този е само след грим. И този съдържа екстракт от краставица, който и освежава и хидратира кожата. Новите, това са за двуфазната мицеларна вода и олиото за премахване на грим. Също така и от новата ни база, която е с SPF 30 и той е от плода на хибискус, който хидратира и освежава кожата. Искам да ви кажа, че продуктите им са невероятни спрямо цена, качество и имам техни любимци, които изместиха много по-скъпи продукти, които съм използвала досега. От няколко месеца тестваме различни продукти на марката и след като заредихме толкова много при нас, може да си направите извод колко са ни харесали. Скоро ще ви споделя повече за марката. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете в коментарите или да ми пишете в Инстаграм. Прекарахме целия си ден в град Пловдив, станахме в 6, в 7 вече пътувахме към магазина и в 10 бяхме там. Тествахме и избирахме продукти до 5 и искам да благодаря на екипът им за цялото внимание и старание. Изключително мили и отдадени на работата си. Искам да им благодаря, че отделиха цял ден, в който ни помогнаха да подберем най-добрите продукти за нас. Мисля, че добре напазарувахме. Остана сега да си го наредим стилажа. Доста неща взехме, ще ви показваме всичко. А след това, като се прибрахме в студиото, подреждахме до 11:30 вечерта, но крайният резултат определено си заслужава усилията. И това е крайният резултат. Вече много се радвам, че може да видите продуктите и на живо при мен в студиото, а който не може да дойде да ги види на място, може да си ги поръчате онлайн от техния магазин.
с моя код CRISI10 получавате 10% отстъпка и ето това са продуктите, които ние заредихме.